Здравейте! Вие сте с новата ни рубрика Euronews Music, съвместна продукция на радио и телевизия Euronews България. Днес наш гост е един от най-перспективните млади артисти в България, млади певици. Ника, здравей! Много ми е приятно. Здрасти, много ми е драго, че съм тук. Ти имаш нова песен. Искаш ли първо да я чуем и после да я коментираме? Нека да я чуем, да. Влизаш къщи и празната стая, ти напомня, че още ме няма. Не представаш да мислиш за мен и знам. Криеш се зад минути в полито, всички спят и навън пак е тихо. Писнало ти е тази съвсем сън. Страхотна песен. Разкажи ни малко повече за нея. Всъщност, ти пак си работила в познатия тандем с Денис, но все пак... Ами, аз колкото повече работя, толкова повече си разширявам капацитета за самосправяне. Обичам да ги правя нещата горе-долу на 60%, когато става въпрос за аранжимент и след това да му ги прати, той да ги довърши. Той вече много добре знае какво харесвам. Буквално това парче го направихме за няколко часа, което е много рядко. В принцип, няколко срещи трябват. Много рядко става така, че от едно парче да кликнем в първия ден. И с екипа ми, между другото, имахме тотален консенсус за това, че тази песен Дише трябва да е следващото парче. Аз в момента съм в процес на подготовка за албум. Правя много парчета, много музика се прави в момента и с различни продуценти. Но това някак си беше сигурният отговор тук, че това е следващата стъпка Дише. Иначе текста и музиката се родиха още лятото, докато бях във Варна. И е продукт на едно дълго наблюдение на един от моите съседи. И много самотен човечец, поне така изглежда. Много мил господин, който излиза да храни гълбите на тераста и аз така обичам да го наблюдавам. Не по плашещ начин, по съвсем невинен, любопитен, интровертен, филмов начин го наблюдавам. Тоест, това не са някакви столкърски кадри, които си направят през прозореца. Той знае за тях. Ами не знам дали знае за тях. Но така да, той е инспирацията. След това винаги в песните има даден процент художествена добавка, за да се получи някакъв продукт. Иначе само истината и само истината трудно е да се структурира в парче. Защото е трудно да се изговори. Понякога се добавят някакви неща от тебе. А всъщност, ти си подготвила основата на това парче в вас, така ли? Не си, да. Не си ходила в студио да го правите от началото from scratch заедно, а ти си го подготвила? Не, аз нито една песен не правя така. Никога не отивам без някаква база, поне. Защото знам, че съм трудна за работа, изискваща съм, имам много конкретна визия за песните, затова не искам да оставям цялата отговорност на музикалния продуцент, с който работя, след това да му кажа, бе, това не е това, което исках. Искам да си отида подготвена с нещата, с прямо визията ми. Все повече задобрявам в това да го правя и професионално. Всъщност съм правила музика за някои реклами, което беше полезен опит. Мисля, че даже това им дава чара на песните, защото не са не е типичният подбор на звуци, по-различно е. И той вече, когато като мине през продуцента, като мине през Денис в случая, си поема, нали, по цялостния път. Има завършен вид. Всъщност, това си говорихме и миналата седмица, и нашите зрители, предполагам, са го проследили в предаването ни в рубриката Euronews Music. С Крис Търчея си говорихме точно с Монор, както и с други композитори, че в днешно време
сякаш не е толкова трудно, ако някой иска да се занимава с музика, просто да си вземе един лаптоп, едни слушалки и всъщност да композира в тях това, което иска да направи. После идеята може да се усъвършенства, но в крайна сметка подготовката на една песен може да се случи и вкъщи, докато ти идват някакви идеи. И точно това си говорихме с тях, че не е нужно човек да чака да има професионалния момент в дарено студио и така нататък. Не всеки обаче има мотивацията да го прави сам, защото нали, първо е трудоемко да се научиш да работиш на музикален софтуер, разбирам. Аз лично се научих от YouTube. Един индиец има страхотен канал с точно указания как, какво се прави. Така съм научила между другото и много други неща, така си взех изпита по статистика. Но, имам предвид, че хората, които имат търсене за това да участват в продуцентската работа, го правят. Има хора, които просто не е това тяхното нещо. И според мен там не трябва да се напъва. Тоест, форсираното правене на нещо, до какво води, аз не го разбирам. Не мисля, че особено плодотворно. Ако се кефиш на това, интересно ти е как се съставя един аранжимент, давай действай. Даже може да достигнеш до ниво, в което нямаш нужда от външен помощник. А ти всъщност каза, че преди си се занимавала и като инструменталист, нали така? Ти си свирила на пиано, колкото? Да, свиря от 16 години на пиано. И съм свирила и на други инструменти. На китара свиря също. Ходила съм на уроци по барабани. Барабаните са ми голяма любов, макар че не ги изкарах много до някакво добро ниво. Но бе полезно е. Отколкото повече полета можеш да вземеш, според мен винаги много си личи. Кога някой има истински интерес и любов към музиката и си личи в независимо колко комерциално поп парче прави. Всъщност ти каза, че готвиш албум, песните от които част от него са готови. И какво предстои да излезе в следващите месеци до края на годината? Не остава много, но примерно в началото на следващата година, да кажем. Идеята ми за албума е пролетта. Мисля, че това е подходящото време за пускане на албум. До тогава да сме свършили цялата работа по албума, което ще изисква доста време, доста труд. Преди това не знам. Със сигурност може би ще се пусне даден сингъл преди това. Но диша е първата заявка. Така че ще видим. Това още не е толкова конкретен план. Но със сигурност пролетта искам албума да е при вас и да може да го слушате. Измислила ли си коя песен ще бъде носителят на името на албума? Имаме така набелязана една песен, но не искам да издавам все още. Всички песни ли са в що годе този стил на мен ли говориш, на диша и така нататък? Стилът е подобен, но бих казала, че много повече се засягат хаос, техно. Електронните стилове са много сериозно застъпени в албума. Имам и транс парче, да изобщо електронни хави, готино ще. И те са и продукт на един творчески период, така че защо да не ги събера? Концептуално са много близки и всички представляват разговор, диалог с мен и някой въображаем протагонист. Но да, мислех си да го направя в по-съкратен вариант, да е нещо като EP, но честно казвам, много ме привлича идейно това да имаш албум, особено като млад артист. Готино е да го имаш като дискография. И пък и така или иначе са се насъбрали супер много нови парчета. Нека да се пускат. Колко парчета ще албум? За сега имаме готови 10 парчета, но сигурно ще има още. Една от тях е колаборацията с Вирго, втората колаборация, която направихме преди няколко месеца, когато правихме Машала. Тогава аз го натиснах да ми влезе в колаборация на моя си парче. Това също е част от албума, за което много се радвам. Колаборацията с Графа? Колаборацията с Графа надали ще бъде част от албума, но пък искам колаборацията ми с Тино, която е утре, ще опитам да я направя в малко по-различен вариант и да я включа и нея, защото тя като че ли не си изживя много живота, а пък има много потенциал и е готино парче. И това са колаборациите, които са в албума с Спирго? За сега. Той е в процес на тепърва на заработване. Това, че парчетата са готови далеч, не значи, че албума е близо до готов. А може, в крайна сметка, ако излезе нещо и да има и смяна на някоя парчета. Абсолютно. Винаги всички тия идеи подлежат на трансформация в следващите месеци.
Добре, а какво е нещото, което те движи в момента, освен музиката в личен план, в личен живот, какво правиш в момента в личното си време? Какво правя? Ами аз още съм студент. Още уча. Трети курс съм. И това е едно от основните ми задвижващи сили. Какво учиш? Психология уча. И много е полезно, защото артист е един своеобразен психолог. И ако нямаш този капацитет и тая богата емоционална палитра да емпатизираш, да си сензитивен към другите, да се отнасяш внимание към другите, аз не знам как изобщо пишеш музика. Мисля, че никой добър текстописец или добър автор на музика не е и добър в това да се отнася с внимание към хората. Мисля, че нещата са много свързани. А помага ли ти това, ако започнеш да анализираш вкусовете на различните хора, какво се харесва, психологията на музиката, как се възприема в един човек, например? Това е много интересен въпрос, защото с моят приятел много често си говорим за психологията на музиката и ако си човек, който наистина разбира, аз сега съм, нали, начинаещата, първо навлизам в това поле професионално, но за хора, които се занимават от дълги години с психология, съм сигурна, че могат да откриват ключовото за това да се създаде нещо, което да обслужи дадена цел. Сега вече тук идва философския въпрос. Трябва ли то да обслужва конкретна цел спрямо психологическите нужди на слушателя? Защото аз още съм на мнението, че артиста трябва на първо място да е автентичен и да прави музика, която харесва сам. Тоест, той прави нещо, което той смята за добро, независимо какво мисли, че ще бъде, какъв мисли, че ще бъде отзвука. Защото все пак това е истината. Ако аз правя парчета с цел да се харесат на конкретна целева група, то къде съм аз в случая? Точно това щях да те питам. В един момент мислиш ли, че ще дойде някакво време, в което ще търсиш по-споро успеха, когато правиш музика, да речем точно въз основа на това, че познаваш психологията на музиката, на хората, как възприемат едни парчета и съответно въз основа на това ще направиш това, което все още не е разработено като дарена ниша, да речем, или примерно ще търсиш вече успешни стилове и така нататък, или смяташ да продължиш кариерата си по пътя, по който си поела, да правиш абсолютно това, което ти харесва? Ами аз мисля, че търсенето на успеха задължително е част от пейзажа. Просто няма как, защото доколкото ти си самоподдържащ се артист, който прави всичко сам и е верен на музикалния си вкус, то до толкова този вкус няма никакво значение, ако не бъде слушан от хората. Така че това е нещо, което се търси. Но може би в допълване. И е много важно тук, понеже ме питаш, как ми помага психологията, да знаеш къде е ядрото ти, личностното ти ядро, за да не се губиш по пътя в експериментите и опитите, които ще правиш, за да го постигнеш. А покрай тези всичките експерименти, в крайна сметка, имаш ли любим стил, в който наистина се чувстваш себе си, когато изпълняваш дадена песен? Когато изпълняваш е подвеждащо, защото... Или когато правиш. Когато правиш е друго. Да, това е по-точно въпрос. Електронните жанрове винаги са ми били на сърце, но това е толкова изменчиво. Аз ще направя сега един албум, ще направя втори албум с електронна тематика и след това какво? Не би да продължавам да правя едно и също. Тоест, това е експлораторен процес. Нещата много се изменят и много се променят с годините. Нещата, които съм харесвала преди 3 години, нямат нищо общо с нещата, които харесвам сега. Пък и това е най-якото. Мен, продуцентът ми, с който работя, Рафи Бокусян, той често ми казва, защо не направиш някое по-баладично парче? Ти си толкова добра певица. Аз казвам, в момента не ми се слушат балади. Сега обожавам Адел, но няма да си я пусна да я слушам вкъщи, просто защото не съм на тая вълна. Но може би след 2 години ще съм, не знам. А той в крайна сметка как реагира на това, примерно на различните колаборации, които правиш? Търсите ли, примерно, различни пазари, на които, примерно, да пласирате твоето име и като цяло музиката, която правиш, защото виждам, че доста артисти от Балканите се насочват към нас. Ние също имаме интерес с някои артисти, някои компании към различни балкански държави. Вие как мислите по тази тема? Аз мисля, че съм тотално отдалечена от бизнес частта в нашата работа, защото я мразя.
Това не... Аз съм човек, който прави музика и това ми е задължението. Мразя всички дейности, които са свързани с неща отвъд това. Тоест, снимане на клипове, изпълнение на живо. Знам, че звучи много странно, но наистина е така. Бизнес частта също ми е много далечна. Това, което аз знам силно за себе си, е, че колаборативната работа може би е основното нещо, заради което правя музика. Не виждам друг смисъл, освен да го правим заедно. И едни от мечтите, които имаме, е точно колаборации с артисти, които обожаваме и на които се възхищавам. И точно връщам препратка към разговора ни по-рано за големите цели, далечните цели. Не е лошо понякога и такива да си поставяме, защото в днешно време виждам колко дистанцията между хората се смалява заради социалните мрежи и това пространство, което създава професионално мрежата. И всъщност май си струва да имаш толкова далечни цели, защото може би могат да се случат. Може би не сега, но могат, съвсем възможно. Пожелавам ти наистина да ти се случат целите, които си поставила. Нашите зрители и слушатели могат да слушат Дишай по радио Евронюс България. И така очаквайте всичко ново около света на музиката в нашата рубрика Евронюс България. Благодарим ви, че бяхте с нас отново.